Здравейте, днес ще говорим за Конституцията и за проституцията. Това са двете общото най-древни професии. И понеже заместника на Севдалин дига вежди, почти са му опрели в долната част на гърба, ще ви обясна. Започваш да правиш кариера в политиката, правейки съдебна, това е иронично, реформа, с противник Бойко и Пеев. 10 години по-късно свършваш същата тая съдебна реформа като кучето на нивата, но вече в качеството си на слуга на същите тези Пеев и Бойко. Знам, че тук що загубихме детската аудитория, но те, децата, които ще отнесат недоклатените и недомислици на тая конституция, те първа растат. Опитам се да не съм особено вулгарен, но не ми се получава. Знам, че тече някаква дебилна радост, видите ли, ние пипнахме конституцията. Същата радост тече и когато с мокри ръце бръкнете в контакта за първи път, докато бръкнете в контакта. За да го обобща съвсем накратко, в промените в Конституцията са пълни глупости, което е нормално, защото те са писани от Бойко и Пеев, за Бойко и Пеев, а не за нас гражданите и не, въобще няма грам разбиране, че това е основен закон. Давам пример, в него има норми, новоприети, които са писани интуито персоне, за конкретен човек, примерно срещу президента Радев. Пишува, верно ли сме правова и демократична държава и пишем норми срещу или за определен човек. Нормата с двойното гражданство, на бас, че е съвсем същото. Тоест, това е типичен подход ГЕРБ. Имаме човек, за който ще променим всичко, Конституцията включително, за да го наместим там, къде трябва. Това се случва много пъти и за шеф на Държавна агенция разузнаване и за каквото се сетите. Типична поправка ГЕРБ. Това, че регулаторите ще станат независими, забележете, защото има такъв текст в Конституцията, знаете ли, това са част от моментите, в които съжалявам, че научих ветеринарна медицина, да речем. Със сигурност ще я да разбирам повече от право, отколкото Христо Иванов и останалите правячи на съдебна реформа, които са изпаднали в дебилно умиление в момента. Защото съдебна реформа се прави от хора, които не знаят как изглежда съдебната палата отвън, не отвътре. Понеже ПП-тата получават гърчове, като чуят, че нямат практика, пичове, практиката в правото е точно това, което на практика прилага законодателството. Тоест, хората, които имаме практика в правото, знаем това, което сте направили, дали и как работи. Вие не. Вие нямате абсолютно никаква представа. И това дали получавате гърчове от това, че споменаваме, че нямате практика, няма никакво значение, гледайки резултатите. По същия начин и с квотите, политическите квоти, които се запазиха в Висшия съдебен съвет, т.е. ГЕРБ, ДПС, Пеевски, червените, с които също сте в едно легло и така нататък. Т.е. цялото това зло, на което свършихте като прислуга, колко готино, нали? Запазва лостовете си за влияние върху правосъдието. Това е нещо, което вие не само не разбирате, но и се поставихте в услуга на злото, срещу което поне на думи се борихте, поне докато не станахте част от злото, защото, както знаем, корупцията е страшен противник, докато не се събереш с нея. След това ти става едно весело, едно благо и почваш да се бориш с Радев, с комунизма, буташ моча, промениш Конституцията и прочие смислени, дълбоко смислени, извинявайте, неща. Арман? Не съм сигурен, че някой въобще се интересува от това, което стана в пленарна зала, освен битката за Кавала, която неравно се проведе онзи ден. Слава Богу, Пеевски работи добре като охранител и успя да запази Йордан Цонев. Между другото, ако някога бяхме чули ГЕРБ по начина, по който демократичните сили, така наречените, чуват днес, щяхме да оставим Дани Кирилов да си направи Конституцията и нямаше нужда въобще да свалят Борисов. Както и в момента Борисов е на власт, заедно с Пеевски. За какво ги ручихме жабетата? Третия между нас... Аз си ги ручихме жабетата. Да. Киро Исо не. Третия между нас, който отсъства и в Пловдив, много правилно каза. Всички претендираш, че протеста започна в залива с лодката на Росенец, могат да са спокойни. Протестът е завършил в Росенец. Това техния, нашия не. Да, техния. Той започна от мястото, където пребивава Ахмед Доган и приключи на същото място. Не бе, в Скута му приключи. Това, което се случва в момента, като телешка радост за промените в Конституцията, по никакъв начин не променя живота на българите, напротив. Въведе в заблуждение още маса хора, че нещо се е променило към добро. И едва ли не, то ще ни пусне в Шенген. Нищо подобно. Едва ли не, ще стигнем до еврото. Нищо подобно. Промяната в Конституцията трябваше да промени обществени отношения. Как променихме обществени отношения,
когато беше ограничен кръга на хората, от който може да бъде избиран служебен премиер. И сега, като погледнете длъжностите, ще видите, че на всички тези места в момента има човече от ГЕРБ. Или ДПС. Или ДПС. Тоест, в закона беше написано, че ако ще има предсрочни избори, ето сега, или в други ден, или след 5 месеца, или Господ знае кога, служебният премиер ще бъде от ГЕРБ. И това го напишаха със собствените ръце. Защо го написаха това? Защото някак си беше неудобно направо списъка с имената да пуснат. Примерно Йордан Цонев, Пеевски и там други хора от ГЕРБ. Някои, които може би имат двойно гражданство, знам ли? Симеон Дянков нямаше ли двойно гражданство? Не помня, често казвам. И аз нямам спомен, ама това се сети, защото това е типично за ГЕРБ. Аз знаеш тук да отворя една скоба на хората, които си мислят, че говорим просто лабализми. В правна комисия обсъждаме предложение за промяна на Висшия съдебен съвет 46-то събрание, да могат съдиите да участват в парламентарни избори, без да си губят работа. Сега не могат да го направят. Великият герберски юрист, госпожа, как се казваше, острието на ГЕРБ, юрист-консулт от психиатричната болница. Не, тя е шеф на парламентарната група в момента. Деси. Издигнала се. Деси, да, извиняйте. Старост на радост забравям имена. Защото не съм много важен. Гешев, както стана ясно. Тя реши, че ние сме ГЕРБ и готвим поправка за Лозан Панов. Извинете, ние не сме ГЕРБ. Ние не правим поправки за това. У нас има няколко хиляди съдии, които са ограничени от правото си да участват на избори. Давам пример как се прави и как не се прави. Както се досеща, тази ми поправка не мина. Не беше разбрана дори от демократичните сили, както казва Арман, а те си имат имена. ДСБ, ДБ, ПП още ходиха на градска градина в Харвард. Христо Иванов, който от 10 години ни обяснява, че ще прави тази промяна, един път направи исторически компромис, втория път пак направи сега нещо историческо, но няма да го кажа, защото е безсрамно. Дефекация се нарича. Исторически. Там нататъка вече всички сме наясно, защо този човек си мълчи през последните месеци. И никой не трябва да задава този въпрос. Всички трябва да сме наясно, защо Делян Пеевски говори, а не Христо Иванов. Да, защото се случи това, което искаше Пеевски, а не това, което обясняваше, че ще направи Христо Иванов. Нищо подобно не се случи. И нищо подобно няма и да се случи, когато си с тези хора. Компромис в името на защита на страната ни от Путин. Компромис с кого? Тези хора твърдят, че искат същите неща. Ето, гласуваме, министър на отбрана, слава Богу, се стои на мястото, поръчваме оръжие така, както не сме го правили 50 години. 50. Извъртете се в главата изминалите 33, за да си дадете сметка колко думите са отговаряли на делата. Слава Богу, сега не е така. Слава Богу, уви, сега се налага да е по друг начин. Но, да бъдем почтенни. Това, което се предлага на хората, в момента на гражданите, е измама. И измамата гласи, вие не повярвахте, за да бъдем с другите и сега си мислите, че сме направили промяна. Напротив, хората, които пребиха децата пред колоните, им се получи амнистия, защото времето било минало, срока... Амнистия не са получили. Амнистия, как се казва? Аз ще ги гоня, докато съм жив, но не е там въпроса. Тия хора гласуваха на слугите на Бойко и на Пеев, известни като ПП, ДБ и не знам си още какво си. Тия хора, които биха нашите деца и някои от нас, те им гласуваха, всъщност те си гласуваха, когато си поискаха. Какво различно направиха, когато имаше протест през стадиона? Нищо различно. Биха ли пак? Биха. След което ми се появи Атанас Атанасов и каза, няма да пипаме вътрешния министър, той е основната ни фигура за влизане в Шенген. Абе хора, вие нали си спомняте кадрите? Нали видяхте, че са без опознавателни знаци? На кого викате основна фигура? Или са свършили вътрешните министри в България? Един друг министър нали се разхожда с охрана? Наистина ли живеем в България, в която всичко това е нормално? И в която принципите са заменени от места в регулаторите? С лозунги, бе. Съветски съюз отново. Само че бутнаха моча, нали? Вече това е някакъв политически оргазъм. Един от банки ме пазеше от комунистите, сега ме пазят от Радев. Няма нужда да ме пазят от Радев. Радев нищо няма да направи. Не защото не иска. И не защото не е на грешната страна. А защото не може. Просто защото не може.
Първият му проект се провали, вторият му проект се провали. Имам предвид, че вторият проект беше Продължаваме промяната, ако някой не си спомня. Сега подготвя трети проект. Пак ще се провали. Единственият шанс третия проект на Радев да успее е тази сглобка. Всеки Божи ден дават храна на този проект за успех. Всеки Божи ден. И няма да ви пожелаем весели празници. Няма защо.